Така, включваме ексклюзивно от София господин Христо Иванов, съпредседател на Да България. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер, съпредседател на Демократична България и председател на Да България. Извинявайте. Да, е много сложно, да. Така, както и да е. Това е така. Благодаря ви за жеста да се включите в нашата медия. Вие се превърнахте в това лято в един от героите в тази страна. От малкото политици, които, така да се израза, се изправихте лице в лице срещу така нареченият олигарх Пеевски, за който публична тайна е, че се говори, да не искам да го приписвам като мое откритие, че на пряко подчинение са хора като премиера на страната, министри, депутати, главния прокурор и така нататък. Може ли да се каже, че вашата битка е битка с вятърни мелници? Вижте, аз лично смятам, че герои могат да бъдат обявени само хора, които вече са в друг свят преминали. Така че благодаря ви за добрите думи и за интереса към мене. Битките с вятърни мелници обаче често пъти изненадващо се печелят от Дон Кихотовците, защото трябва да ви кажа, че Дон Кихот в момента е така източник на вдъхновение за милиони хора, а много хора, които печели всяки битки, реални. Не им помня никой имената. Така че, когато имаш идеал и наистина голяма кауза, каквато е нашата, а това е свободата на България. Това е България, в която има един закон за всички. Това е много просто нещо. Много просто нещо, за което са се борили Левски, Раковски и до ден днешен това е голяма кауза. И тази кауза е насочена днес срещу Пеевски, Доган, Борисов, тези хора, които смятат, че могат да бъдат над закона, че могат да откраднат от нас пари и да си купат това положение. Да си платят и да си назначат един зависим човек за главен прокурор и той да им гарантира, че те ще бъдат над закона. Ето това е кауза. Това не е вятър на мелница. И тази кауза, понеже наистина е велика, равнозаконие, казват за това нашите възрожденци. Всички да сме равни пред закона. Тази кауза изравнява силите. Заради твоето огромно въздействие върху душите на хората. Те може да имат пари, може да имат власт, може да имат институции, могат да имат армия от корумпирани чиновници. Ние имаме великата сила на идеала. И аз ви казвам, че ще победим. Господин Иванов, вашата оценка за протестите от лятото, успяха ли да постигнете своите цели? Протестите от лятото не постигнаха своите цели да постигнат оставката на Борисов и на Геш. Но те бяха един акт на масово несъгласие. Така че в морален план, в това да се превърна в морална антитеза и много хора да преживеят факта, че не са сами. Защото ние, част от това, което върши пропагандата, е да ни убеди, че ние сме някак сами в своя гняв, в своето неприемане на тази ситуация. Че сме слаби, че сме малки, че може би не ни харесва, но така да се каже, трябва да се налягаме представите. Това ни казва държавата и пеевската медийна машина. И когато се събрахме толкова много хора, това беше един наистина акт на освобождение, защото хората видяха, че няма нужда повече да си налягат представите. Така че тази по-голяма цел беше постигната и аз съм сигурен, че това ще има своите далеко стигащи последици в българската история. Четох скоро една публикация в столичната преса, че в крайна сметка целта на протест е да покаже кавички, че царят е гол. Точно така. И сега вече няма никакво съмнение, че царят е гол. Включително самият цар, ако говорим за Борисов, например, защото той не смее, вие забравяте, че той не смее да се изправи на пресконференция, където журналистите да му задават въпроси. Борисов, който иначе толкова обича да си общува с камерите, се е затворил в тази джипка и обикаля по страната като един вътрешен емигрант. Сега той е в кюшето. Парадоксално. Но истината е, че Борисов от лятото не е дал нито една прес-конференция. Това какво говори? Страх. Това говори, че този човек е осъзнал своята голота и не сме да се изправи пред онези, които могат да го зададат въпроси. Коя е Мата Хари, какво стана с разследването за чекмеджетата, за записите и така нататък. Той избяга от тези въпроси и е обърнат в бягство.
обърнат в бягство. Това, което ми прави впечатление, че вашата борба е фокусирана върху Борисов, премиера на страната и прокуратурата. Но според наблюдатели в тази страна по-важен е въпроса кой стои за тях. Вижте, аз съм също съгласен, че е важен въпросът, кой стои зад тях. Но този въпрос е важен от гледна точка на анализ. От гледна точка на промяна, ние трябва да се фокусираме върху институциите. Защото ако отвоюваме институциите, държавата вече става друга. Те са завоювали премиерския пост, поста на главния прокурор. Ние трябва да си върнем тези постове, за да сложим на тях хора. И в никой случай не съм кандидат, но за да сложим на тях хора, които наистина могат да бъдат свободни от онези, които стоят зад Борисов и Пеев. Защото и тук е тънкият момент. Защото просто за смяна на Борисов не ни гарантира освобождаване. На място на Борисов веднъж дойде Орешарски. Помните ли тази нелепа фигура? И нищо не се промени. Въпросът тук е да отвоюваме този пост за човек свободен, за човек с гръбнак. И тогава, това кой е стоял зад Борисов, ще бъде осветено и ще почнем да разгребаме тия Авгей от Борисов. Да, разбрах ви. Тук става въпрос за това, че тази страна се управлява по един порочен модел, като много често ни сравняват с Латинска Америка. Едно непросветено, бедно общество по-лесно се манипулира и управлява. Можем ли да излезем от тази рамка? Като най-бедната страна в Европейски съюз. Можем, разбира се. И ще го направим, уверен съм в това. България се освобождавала от много робии. Къде с исторически късмет, къде с усилия и героизъм, къде с помощ отвънка, но в крайна сметка в тази страна свободата обича да си на гнездо. И съм сигурен, че пак ще се върне тук в своите миграции. Господин Иванов, нека да си го кажем нещата. Битката, която водите срещу статуквото, струва ми се, че има по-важна битка. Да се преборите с апатията и безразличието на обществото. Разбира се. В крайна сметка това статукво е възможно само когато има вакуума на безразличието. Абсолютно сте прав. И затова протестите бяха толкова важни, защото те показаха волята на десетки хиляди хора по цялата страна да излязат от тази до голяма степен внушена, наложена им апатия, отвращение, страх. Тази отровна смесица, която убива хората между страх, отвращение, резигнация, безразличие. Пеевската медийна машина, тя с това се занимава. Тя не се опитва да ни убеди, че Пеевски е най-красивият човек. Тя се опитва просто да ни каже, няма смисъл да се съпротивлявате. Стойте си, налягате си пасалите. Всички са еднакви, няма надежда. Ето надеждата е рецептата. Ние трябва да с усилие на себе си, да отгледаме надеждата и да използваме като бомба срещу това, тази империя на отчаянието и отвращението, което се е възцарило върху нас. И съм сигурен, че го направим. Оптимисти. Знаете ли, аз имам една фраза, която казвам, че съм умерен оптимист в средносрочна перспектива. Няма да стане лесно, няма да стане еднократно, няма да стане бързо. Но няма нито един атом свобода на този свят, който е извоюван лесно, бързо и най-вече окончателно. Всеки атом свобода трябва да бъде и правда. Унази велика българска дума, която съединява в себе си истината и правото и справедливостта. Няма нито един атом свобода и правда, който човек може да спре да отбранява. Така че... Нещо става на прекъсване, ще се опитаме отново да се свържеме с господин Иванов. Колеги, дайте да пуснем една от песните, които като резервен вариант сме такова. Нещо е станало, уважаеми зрители. Се опитаме отново да свържеме с господин Иванов. Така е, това са рисковете на живото предаване.